да си невидим. Прекалено истинско за те е безопасно. Можем събитията да предвидим. Какво ще стане и на двама ни е ясно. И без да гледам бъдещето ти си сел, без който вероятно бих изпаднала в делириум. Толкова ли си речи, че се разтапям? И как прочете мислите ми, ти си медиум. Ще нямат, не могат да спрят, ще се задържат. Все ще може да.